отново сме заедно. За пети път организираме международен турнир. Ще участват 6 отбора от 4 страни, но по традиция всяка година ние започваме с полагане на цветя и венци на признателност на паметника на император Александър II. Затова ще помоля първо отбора на нашите първи партньори на Москва, господин Калибердин, да заповяда. Добре дошли на петия международен детски отборен турнир по ускорен шахмат с участието на състезатели от Русия, Беларус, Румъния и България. Давам думата за откриване на турнира на заместник-кмета на община град Диана Тошево, господин Георгиев. Благодаря. Приятели, дорогие друзья, Виният и Винит Мангалия. Хочу поздравить, добро пожаловать, генерал Тошев. Сегодня у нас праздник, пятый праздник, потому что мы встречаем наших гостей из 4 стран мира. Сегодня мир футбол, а у нас шахматы. Поздравляю всех участников и пусть самый лучший открывает турнир. Открываем турнир. Начало на първи кръг. Поздравейте се на всеки часов.